The Comedy Club Trending Shit. Значи сега току-що гледахме в трендинга да се ориентираме какво става. Хора, аз съм супер шашнат от това, което видяхме. Първо Азиз, който прилича на Миш Шамара. Да, между другото, Азиз вече прилича на човек. О, мега БДС е станал Азиз, да. Между другото някакъв. Ми... Абе, какво мислите за Азиз въобще? Не мисля за Азиз. Като цяло, аз мисля, че всичките тия ледени кралици, дед ги правеше 2005-2006, там не знам кога беше, беше просто за да стане феймъс. Е, да. Е, няма лошо. Той е хванал тренд някакъв. И мисля, че просто го създаде този тренд. Да, не, той гледа реално, според мен, какво прави, гледа в щатите, какво е тренинг. Нямаше такива човек. Кой? Леди Гага. Е, тя беше не мъж Леди Гага. Скорошна дори. Леди Гага. Мерлин Менсън. Еми, да, някакви такива crazy shit и видял, че скандалното печели. Нямаше такова, в смисъл, да няма, супер странно беше. Добре се е тази. Просто това той не е имал интернет, не е имал тренинг. Аз не знам. Е, ама има PR е, в началото не е имал, бе, човек. Най-в началото не е имал. Е, просто са били просто мотиви. Той хем е известен, хем са мен въобще не ме е вълнува преди повече. Добре, дайте, какво? И само това мислите за Азиз, така ли? Ми като цел аз, дена, преди го хейтвах много повече, обаче... А заслужава ли си славата или не си я заслужава? Той си имаше собствено шоу. Да не имаше като на Слави Трифонов и на мен беше по-интересно, отколкото на Слави. Да не си я заслужава като цел, смисъл... Да, да се преш на толкова много. Ма не, неща. Реално всеки, който е известен, се е заслужил. Ами явно. Аз преди доста известен съм забелязал да има такова, като не фейк самочувствие, а на него съм огледал интервю и го няма това. Тъй, че на мен ми харесва лично. Да, може би. Щото не е някакъв да се фука да казва, аз имам много пари, тук много се трудих. Да, обаче може би много хора от фенбазата му не разбира, това и го просто е поредният чалгар за тях и мен това малко ме дразни. Напротив, трудил си е, трудил се. Предполагам, че се е трудил доста, да. Всеки ако погледнеш е тръгнал от кофти място. Е, не е вярно, брат. То от кой град е тръгнал Азиз? Аз нямам представа. Сигурно Хасково, Хармани. Не, Костинброд, не е ли от Костинброд? Не знам, питам. Мисля, че от Костинброд. Сливен? Е, да, Сливен или Костинброд? Сливенския кашкава. Каза бум. Добре, чак, по друго има в трендинга. Павел и Цака ги пропускаме. Животът е игра, ми според мен не е игра. Живота е нещо, което трябва да се взема на сериозно. Има го... Много добре им го каза, аз това мисля. Да, така че гледайте Comedy Club подкаст. Давал съм съвети. Давал съм съвети как да се избере кола. Yeah. Тръмп сега го обсъждахме, жалко, че го гледахме преди подкаста да почне, защото аз много се шокирах как го тупа. Ама не бе, той постоянно прави е някакви такива. Той си просто психар някакъв, не, той е точно неадекватен. Той пак това е като... Колко мислите, че е неадекватен Тръмп и колко мислите, че е адекватен? Реално. Аз мисля, че в тия социални обстановки е много неадекватен. Като бизнесмен... Не. Може да си е най-адекватния, може да има някакви супер стратегии и така нататък. Обаче, мисля, че просто е тия неща, просто е някакъв. Според мен просто були. Всичкото е. Просто така... мисля, че були го... го прави нарочно. А че е 70 кусур годишен дядка, изперкал, изкоригал. Не. Знае си точно какво прави. Той точно изперкал, ама сигурно е нещо като нарцисизъм такъв да се мисли за ново време. Има логика да знае какво прави, обаче не мисля, че е чак толкова дип. Ми, според мен има хора зад него, които знаят какво правят. Да, това да. Но той не ги слуша, много често той не ги слуша, той изправи каквото си знае. Еми... Не знам, мене... Просто е с мега голямото самочувствие. Аз лично съм шокиран много от него и такова и съм смисъл, че ако си адекватен човек, няма как да искаш такъв имидж да има за тебе в света. Според мен, знаеш какво правиш? Според мен правиш всичко лошо в момента, защото знае, че няма без това как го свалят. И после като стане вече време да се избира наново, всичко ще оправиш, защото всичко е било зле. И пак ще го изберат на ново него. Не знам за тия стратегии, не ги разбирам, so, обаче... То не се оправя всичко за една година. По колко принцип, може да е добър един президент, момент, който твитва някакви простотии? Ама защо? Има това Twitter да feed, има някакво... Всеки президент който... има Twitter, обаче твитват някакви по-нормални неща. Той твитва... Той се отказа от твита на президента и ползва личния си Twitter. Батюля. Да си ползва. Ето, Доналд Тръмп Twitter. Има супер странни работи има в този. Ами да, ама според мен то, точно това е за някаква... В Твитъра. Ми... Защото хората реално го избраха, защото е различен, той трябва да се стои различен. Не го избраха, защото е различен, избраха го, защото не искаха да имат жена президент. А, защото... I strongly pressed President Putin twice about Russian meddling in our election. He vehemently denied it. I already given my opinion.
Leaving Hamburg for Washington DC. Това е като някаква курва дете си поства. Отивам на Бахамите за малко. Еми, някакви. Що е, той човек сега. We will fight the fake news with you. А не ви ли е гадно, че в България Твитъра не се... Да, между малко, да, е малко да. Опитвал съм се на два пъти да си стартна акаунт. На мен не ми липсва това нещо. Айо, репрезентът. Реално... Ами, то реално е... Твитър имам 9 фолуара или нещо е такова. И 10 поста съответно. Ага. Аз ти лайкнах един скоро. Не, то реално е като... Аз си го гледах. Най-много, който има, има по 2000... Тук няма толкова известни личности, за да има Twitter. Да, и дори да има известни личности, не са отдалечени толкова от хората, да, че да... Да, примерно, защото в щатите, нали, той реално Facebook е същото, обаче плюс картинки, плюс по-хорш интерфейс. Тя не е за ами да, обаче и реално в Facebook има много реклами, примерно на тези най-известните, им дават някакви пари да рекламират някакви пейджове, глупости, и то се съсипва всичко, пък в Twitter няма такива неща. Има. Еми да, ама не много, чак така целият ти фид да е от някакви... В Instagram супер много се случва също. Е, в много пари са печелят от Instagram, Facebook. Ама примерно сега можеш да си гледаш те любимите известни личности, какво правят в Twitter. В Фейсбук да. Не, защото там не наспамено с някакви глупости да човек. И плюс ти във Фейсбук им менеджват страниците. Добре, не според вас не е ли излишно това? Аз мисля, че е излишно, какво знаеш да го Twitter гледаш какво? Твитър ли? Примерно. Е глупости, Твитър е много горчено според добре, мен. Добре, за какво са кефиш изобщо на някой над тебе? Това само ти допълва пристрастяването. Да, според мен това прави. Нали Фейсбук са... Идеята на Фейсбук е да конектва хора, нали, с приятели и така нататък, да ги имаш в това, да следиш живота им. Примерно, ако аз живея във Търново. Да, общо за семейство и София. Такова беше да вижда какво преш такова. Беше това, отдавна беше. Сега създава Фейсбук, брат. Аз като се интересувам. Дженерали това му е идеята. Обаче, Твитър какво е? Да спамеш постоянно какво правиш? Е, не какво правиш само и... човек. Е, Твитър е не за да поддържам връзка с някоя, а за да виждам някой известен какво прави. Да. Според мен. Според мен е много не по-добре мисля, примерно, само за това. В YouTube, като му намериш видео на някакво интервю, много повече научаш за този човек. Да. И какво прави. Е, не, ми, не, зависи какво искаш да научиш, примерно част от личния му живот, такива малки миниатюрни неща, научаваш в Twitter. И ако си фен на някой, може да следиш програмата с шоутата му, да. Примерно на Comedy Club, супер лесно може да следиш в Twitter кога имаме шоута, какви да, шоута и т.н. Да. Без да те спамим, защото във фейса трябва да те спамим, за да разбереш за да всичко, за да, да го забележиш. Докато в Twitter, има ли нещо, цак-цак и готово. Да, и плюс това там, ако някой не е писал отдавна и директно ти излиза, че е писал сега. Да, я знам, по-различно, ама просто тук няма спрямен публика за тази социална мрежа. Може би, защото не съм го ползвал, не знам. Опитвал съм се. Следва пранкс, не ми се въобще говори за пранкс. Тя заглежда учители, въпросите. Да, мен леко ме отвръщава такива неща. Що це е някакви... Защо има клипове с някакви лапенца, човек? Какви лапенца? Ей, гледай. Три лапенца са събрали. Той е геймър едно от лапенца. Той е известен, да. Чак сам. Павел и Венци, Венци само потато си хора, песента слушах, но е тъпа, честно, смисъл, не искам да хейтя. Знаеш, ема, много, много умно си правят педалчетата, заглавия и такива неща, защото много хора могат да релет. Знаеш какви хора съм видял, дето е посла тази песен? Някакви хора, дето... Просто защото се направил тато сила и поства само по тато. Долно е това, долно е, пичове. Трябва и ние така, жалко, че не можем вече само... Само нещо... който има коса. Най-нещо... Нашата песен. Не, бебе. Само който е мъж, само който е жена. Хора с коси. Така се казва, да. Хора, хора. Хора. Да, песен за хора. Аз съм човек, ще посна. Пострада е скелетни ми кучета, му. А за самите Павел и Венци, аз Павел не го знам, само Венци Венци знам. Само Венци Венци знам и то само с лошо го знам. Аз пък на мен ми е окей, някакъв миличък и добричък такъв. Чакай сега, това беше от Тетна, не? Да. О, не човек, това беше единственото нещо no публично, от което съм излизал. Ама беше миличък и добричък, признай го. Човек, какво означава миличък и добричък? В смисъл няма някакъв мил и добричък човечец. Как определяш, че е мил и добричък, който е с едно на някакви наркотици, скачаше постоянно на сцената,
заиграваше хипер много. Да, супер лана би заедно. Да, и върши някакво такова, о, аз тук съм много готин, трябва да сте проактивни, защото да си проактивен, трябва да си хиперактивен, мога. И трябва да се тук на сцената. Да, и, сериозно. Да, и ляга на сцената човек някакъв. Супер филмари. И аз просто станах и тръгнах към не мога. Супер филмари, направо. Аз не съм бил там, обаче това е много филмарско. Ето беше мега филмиран, нищо не казвам. Супер филмиран е пича. Смисъл, пича живее в някаква тотално паралелна вселена. Обаче някакъв е такъв не, добричък мен, ми се струва. Според мен in real life е пича, ама сега това да ги правиш тия неща, колко това вече е неадекватно, брат. Смисъл... Доста неадекватно. Да, много хора се излязаха между тогава. Така ли? Да, много хора. Не съм забелязал. Само гледаш как той почва да говори всички. И те, им става хипер неудобно, човек. Е така, само, абе, това сега сериозно ли е, това актинг ли е някакво смисъл, какво постановка ли някаква прави този човек. И по едно време на втората минута всички станаха и се тръгнаха, човек. От моя ред беше се изпразнил. Супер странно. Той е гадже на Маргарита Филева, нали? Да, да, да. Точно на Маргарита. Маргарита. Маргарита и Михайла, винаги. Винаги, не знам, що не мога да запомня. И даваш по сигурното Маргарита. Не, 100% не е така. Аз се чудя как някакви известни така събират един с друг. Някакви си личен живот. Еми, личен им живот е работата. Пусти човек, нашия личен живот е в комери клуба. Аз много по-лесно е да... Комери клуба абсурдно. Да имам нещо. Аз ти е бъд си. Не, много известни хора си, нямат, си имат неизвестни приятели. Така. Да, ма ти разваля и публичността това. Следва Кристиан Танев прави реклама пак Кристиан на Тео Павел направо. И Цака. Той каза, че са го обидели, дали е кликбейт това. Емил Конрад с... фейк интервю, нали? Фейк интервю пак на Мистиграл. Тост тапар... Беше окей първия път, нали, направя едно там, че с Мия Калиф. Или Тей Калифи, как се Калифа. Мия Калифа. Обаче сега това с Мистигрова и въобще Мистигрова. Плюс това супер много преиграва и супер много се прави. Защо всички мацки са шашнати супер много от Мистигрова и са длъжни да шерват всичките рари. Така го е направил. Вижте Мистигрова колко е тъпа. В смисъл окей, хубаво. Аз като мацка все още нищо не се виждава. Аз главно от вас разбирам за Мистигрова. Въобще нито съм я зачел в интернет, нито някой ми е спомен. Момичета най-много я направиха известна между другото. Да, човек, защото мишлята са хейт. Злобна тематика. И тя според мен го знае, това е нарочно прави такива неща, човек. Да, и защото е провокативна и получава. Провокативна, някаква и получава внимание за това и всички. Еми да, виж каква снимка има. И получава внимание за това. Това е Мил Коврат, е сложил тази снимка. И момичетата са дразнят от това, защото как тази курва, дето нищо не прави, ще има повече внимание от мен. И оттам мисля, че започва целия. И по-скоро тя се мисли за хубава. А Мил Конрад какво прави с това? Сега иска да мине от дечица, да мине към дърти педофили. Не, според мен знае, че малките лъскат на Мистигрова. Мисля, че просто се опитва да прави някакви забавни работи, а не му се получава въобще. Е, не, получавам се, защото има много views. 40 хиляди. Това са на деца. И това е защото го правят 5 години, 6 вече, колко не знам. Той е най-големия в България, 300 000. Той е почти колкото Пайнер, човек, смятате. Не знам, 10 милиона. Пайнер е... И по-голям от PewDiePie да стане, пак ще е супер тръпка. Да. Въобще никакъв човек не. Намазни му съм малко на човека. Аз му писах в... В това покана на подкаст, само син. Те ли бе? Син, да. За какъв съм мислил? Какъв е? Гледат го 300 хиляди. Гледат го 300 хиляди, 12 годишни и какво е най-голямата звезда? За какъв съм мислил този маняк? Колко снася мангизи повече от колко дъвки турбо. И между другото, този епизод на шоуто Trending с Comedy Club-а достига до вас благодарение. Има хора, деца направят 10 Оскара са спечелили, са някакви супер смирени и такова. То си го гледат 300 хиляди. Смирени, никой не е смирен човек. Всичките е те най-смирените деца са печели Оскари. Има там някакъв менеджер, който им казва, ти сега бъди много смирен, защото... Защо да не са? Падат точките, не те искат в този филм, защото не си смирен. Защото трябва да си психопат, за да не ти такова подпали малко самочувствие от цялата тази слава. Ние сме жарни за това повечето. Ема то всеки човек е жарен да се издигне някакъв. Мистигрова не е, Мистигрова го прави заради феновете си, заради заради България. Просто има хора, които ценят не постиженията. Това да. Да, обаче ти реално, ако тръгнал да се занимаваш дори с кино, ти означава, че искаш да си на екрана.
Да. Просто искаш да се занимаваш. И това също, но... Знаеш колко много е, можеш мазето да си правиш филми за тебе, без или, камера даже. Или да режисираш, примерно. Ами, искаш да направиш нещо, някакво движение, искаш послание точно, искаш да направиш нещо. Стани режисьор, сценарист, дет не се виждаш на екрана. Напиши нещо. Не е така, бе, не е реалистично. Не, не е така. Може да има примерно двама трима в света, дето си казали. Аз за мама ще го направя. Може хората, които правят най-проникновените филми, тия филми, които достигат до тебе, са точно такива хора. Защото не може да направиш нещо толкова естинско. Ама те не ги правят. Най-ме дразнят много голямото послание, където те са най-големите позори на целия свят, човек. Който... който супер много претендира, че особено има послание. Сега. Значи Хемингуей, като е взел наградата и се описал, ама вие с вашия старец е моретна и какво искахте да изразите, на какво символизирате? Той каза, ми един старец и нали, в морето. Добре, според тебе, за да го направят тия хора, какво си мисли? Сега кое върви, кое ще направят? Да. Дали, тук ще е мега проникно. Да. Да. Особено в, в сегашните години, дето всичко такова добре, са тачи много. Добре, в Холивуд това се случва човек, свърно, има много дразни неща. Представления да гледам, направо кринчвам супер здраво, когато някакво представление е театрално и най-накрая. Защото посланието от цялото представление е, да, това е кринжващо. Е, че има трябва такива, да бъдете има много добри такива неща, и да бъдете аз не говоря за масата, свестни хора. Не говоря за масата от тези неща. Това са пълнежи, които е имало истински филми и всички се опитват да достигнат до това. И това са нещата, които сте гледали, ви, които всички се опитват да направят. Има хора, които го правят наистина и това са истинските хора, аз за тях говоря. Не за тия, които хората направят. Как разбрат, че го правят наистина? Какво означава, че го правят наистина? Ми, за да го направиш... Те може така, да го направят наистина, да не го покажат, е така, да го направят мега рекламата и така нататък. Да, също печелят супер много пари. Аз за това също супер много се дразня. И да отидат да не си вземат Оскара, примерно. Това, че печелят пари и взимат награда, не означава, че са някакви фалшиви. Това, че не не означава, но означава, че те, които имат послания, ходят и изливат кръв по витушка и това има посланието. Индустрията се печели много пари, така е направ на самата индустрия, не значи, че всички актьори в нея са супер подмолни и супер искат ама да са не, на екрани. Ама не, че са подмолни, пари, не значи за парите. Просто индустрията ако е реално искаш да си, много да пари си от направиш това посланието, ще станеш сценарист, не актьор. Е, не е вярно, брат. Е, какво? Да. Не е вярно. Не е вярно. Ами каквото да може, има хора, които... Да, ама аз ти говоря за... Еми, да, и като може има супер много сценаристи, които искат да предадат някакво послание, как ще има актьори, които да го направят? Как ще има помощник сценаристи, оператор, ще, още ще има тези хора, това... дето искат да са на сцената и да се покажат. Обаче няма са мега смирените, това ти казвам. Защо не са аз се показвам на сцената и си признавам, че искам хората да ме гледат аз, и че искам да... да, да... Еми... Но за да се получи истинското нещо и ти си го казвал това, че трябва да си говориш истински неща, които теб те кефят. Да, и колко актьори го правят това нещо. Ами според мен доста. От тия, които са на върха, доста. Те си говорят нещата, дето са сигнали до върха. Според мен, за да ги изберат... Брат Питте хорил по всичките какви сериали бяха, не знам си какви неща. Ама всеки е бил така. Има хора, които... Е бил на върха. Това не е аргумент. Да не, кажеш, ти казваш, че щом е на върха, може да е смирен. Ами да, може. Кой? Ами... Киану Ривз. Да, и аз ще ги дам смирене. Киану Ривз, за пример. Хит Леджер също. Хит Леджер също. Леонардо Ди Каприо също мисля, че е Хит Леджер. Ди Каприо също. Значи нямаше да правят филми, в които няма послание и само за пари да ходя да ги правят. Въобще не е така, брат. Ди Каприо макев, примерно, ама смятам, че той в последствие е станал някакъв по... Ами той е просто от млад актьор. В някакъв момент се е казал, ми аз сега вече имам супер новото кинти, по-холодно и нещо стоеностно да направи, нещо не мисля, да... Честно, ама... актьори са най-културно обогатените хора, а не... Просто някакви повърхностни. Ма никой не ти каже са повърхностни, ами че не са смирени. Напротив, така го изкарате, защо? Че... Ами казвам, че не е смирен. Това, което казвате вие... Бизнеса в Холивуд е на живот, смърт. Абсолютно, на да, така е. И такова. Това е изкуствено направено. Всичките тези неща, за да могат колко се може пари да печелят от всяко едно. Еми, да. Не са виновни актьорите. Виновни са хората, които виждат, че това е печелившо, това достига до много хора и се възползват от това и го помпат. Е, те лойка са виновни хората, които са кефят, наистина. Кино не, сме виновни, също, че... Да, но много от филмите, които си гледа на кино, си отишъл, защото е направено така, че да отидеш на тях. Хората изкуствено ти казват, трябва да се отиде на кино, трябва да се отиде на кино, и ти, уау, това е много як филм, това, на това съм фен, и така нататък.
смисъл. Как иначе ще отидеш? То филм е много тъп, аз не съм фен, да, даже от цена на мен. Аз съм супер фен на комиксите и само Марвел последните 17 години билдват мега якия продукт, който печелят адски много пари, обаче се получават повечето от филмите им се получават много добри. 17 години те билдват филми, за да могат да направят комик бук тим филми, които да са вързани и да се печелят пари от това. И е яко, но... Ама, виж, а DC, що не им се получава? Не мога да разбера. DC са супер... Да, DC като комикс са супер яки, но филмите им... Не знам, примерно гледах Wonder Woman, на мен ми хареса. Жената чудо, за тези, които мразят чуждици. Да. Гледах я, много хейт има върху този филм, на мен си ми хареса. Аз боднах с филма. Ми хареса ми, човек. Забавлявах се на филма. Просто отидах без предразсъдъци, без да хейтвам това, без това как е направено. Специалният удар на Wonder Woman. Ти чел ли си комиксите на Wonder Woman? Тя е, гривните са направени от амазонките, които те са специални, направени за боговете на амазонките. Много ясно, че това ще е специалният удар. Това е реално. Ама... Меча и ласото. Не, бе, аз прено не хейтвам, защото че твоя вкус е такъв. Да, прено. И аз не хейтвам, че просто... Ама не, в смисъл казвам друго, че няма как прено тая сега... Човек Wonder Woman е супер тъп филм, който му е харесал, не мога да повярвам. Какво ти хареса в Wonder Woman? Не, защо да е... Еми хареса си ми филма, човек, направен е филм за... Да, да, мацката ти е харесала. Мацката беше добра. Пича добре, беше ясно, добър. Извинявам се, разбрах. Не, той е просто много са кефи. Не е така, на... харесвам комик бук филми. Именно, да. И аз харесвам супер много. И целият Marvel съм супер фен. Еми, може би не без Ant-Man. Не знам. Обаче... Обаче на DC филмите, аз съм един от най-големите фенове на Батман, човек. И Батман срещу Супермен ми развали Батман. Да, защото мисля, че Зак Снайдер беше зад това и той прави филма 300. И всичко изглежда като филма 300 в тия коми. Това не ми харесва за Батман срещу Супермен и Wonder Woman. Беше направено с едно филма 300 среща супергерой. Батман срещу Супермен? Ей, защо убия, защо убия? Марта! Ти знаеш името Марта! Марта е майка ми, иначе вече сме приятели в такъв случай. Добре. Айде да убием другите. Не. What the fuck беше това? Добре, това може би и лична преценка също. Всичко е съгласен съм преценка с тебе. Не ми хареса толкова много Батман срещу Супермен. Но с Wonder Woman бонднах. Бях в момента, може би съм оцелил вайба и ми хареса филма. Аз правил нито един филм за супергерой не съм го харесал до сега. Който съм гледал. Нито Iron Man на телекиф. Реално осъзнавам, даже не успях да го догледам. Авенджерите. Осъзнавам, че в не. Жената чудо нямаше нищо, което не е то правил. То новият Тор ще е мега як. Да, Рагнарок. Новият да. Тор. Аз винаги, значи, просто не ги харесвам като жанр тия филми. Отивам на почти всеки, убеждавам се, че не ми харесва и после не пак знам. Отивам. Е, сега гледах Спайдермен на Марвел, беше уникален. И това аз вече е заради хайпа. Но, най-пак най-новия Спайдермен. Да, беше много як филм. Аз се ядосах, че аз винаги съм скефил на Спайдермен, обаче най-вече два или три пъти го издадаха едно и също. Точно това е, че не е едно и също. Няма да. Origin Story, няма нищо. В смисъл, хванали са го от последния филм на Avengers, там където взеещата на Капитан Америка и продължиха с това и е готино. Единственото, което може би няма да ви допадне е, че се развива в гимназията. Спайдермен жена. Не. В гимназията е направено, различно е. Политикли коректе, защото повечето актьорите са е така някакви е това, различни. Заради това не мога да гледам много от тези новите филми. Всичко в мен. Винаги има един чернокож, винаги има един китаец, винаги има един индиец. Да, винаги а не навсякъде има... е нужно. Това от едно време винаги върви, най- че всеки филм трябва да има един да, чернокож. Да, ама сега са на обложката, да. Се разбираш. Това не мога просто, човек. Отивам аз да гледам някаква история направена. Не. Не да ми набиват някакви филми в главата, как трябва съм политически коректен. Добре, ти въобще защо мислиш за това нещо? Защото те го правят отявлено и мен това ма дразни. Да, отявлено е много да. По схема, нали? Сега да. Трябва да. И чернокожия да говориш, да, е да не да, да кажат, че само... И този път да го бим втори, да не е да, първи. Да, много са ги джаджвали за това. Аз преди съм чел статистики как повечето от женските герои в филми не си комуникират. Еми те. Е, нямало комуникация. Ми, нормално. Ами, е много трудно да гледам филм с главен герой жена, между другото. Ей, не е трудно. И на мен понякога, и с книги също. И сериалите, където са само жени, главните герои са ми много трудни. Някой Orange is the New Black гледа ли? Да, пробах. Да, много добър пример. И аз се отказах, може би, заради това. Или... Нищо лично, просто... Не, то така е направено просто преди... Повечето бяха да. С главен герой мъж сега. Те се всичко опитват беше да... с главен герой ми мъж. Да, и опитват се да направят... Има, ето, примерно, Bridesmaids ме кефеше.
Той беше с жени, ма те се държаха супер като мъже, в смисъл. И сега, кой беше новия, дето гледахме? Дневниците на вампира. Пак с... да, сам с жени в главната роля. Скарлет Йоханссон. Мен това... Night Out, да. Това пък изобщо ми пречи с жената, защото приема в някакви книги винаги е имало жена. Примерно като чета Hunger Games ми беше малко странно да бондвам с жената, която беше там. Ема, дарям, аз гледам като... Мерил Стрип супер много макефеше като главна героиня жена в този, в Дявола носи Прада. Супер не много. Даже не съм гледал между. Пак е да, някакво по-така. Общо взето, филмите в които макефят жени в главна роля, когато са някакви по... И когато не е направено е така да е, да е някакво само и само да покажа, че е супер силна и независима. Да духат тия филми. Направо, ей тей, много ги мразя тия филми. И натъхват някакви момичета, които коректи, имат точно комплекси за това и някакво, аз съм най-силната и независимата. Това филм е и флос. Ми да го духат, не е тей. Има много жени, които не са силни и независими. Да. Пак много са дразни. Не, то е по друг начин да си. Силно и независим мъж е едно, да си силна и независима и жена е друго. И някакви жени, аз няма го оставя да ме защити в този спор, защото аз мога съм аз защитам. Ми да го духаш, не можеш винаги да... Не е нужно, като кажа нещо в твоя полза, не е нужно да... Се едно, ти не можеш да се защитиш. Да, между... Цецо не харесва силни и независими. Благодаря ви, но това беше всичко от това шоу. Нека свършим на топ. Харесвам жени, които знаят какво правят. И шервайте, лайквайте. И не са комплексирани, че не са силни и независими. И може да... Нямам вода в чашата. Просто напрегнах. Не е задължително да казваш силна и независима. Може да го покажеш. Да, между това е много... Добро послание. Хареса ми. Цецо не е от тя, да правят послания заради парите само. Благодаря ти, Цецо. Право, Цецо. Обичам те.